Здравейте, ние сме Барок и отиваме към Ink Zone 2. Дано да е добре. Да, валлахи да е добре. Вода? Там бяха и двата фотоапарата. Не са, тук с другата чанта са двата фотоапарата. Не. Напрегай. Тук са. Не ме напрегай, тук си сложиш. Не. Сонитата си ги сложиш Не. тук. Отвори да видиш. Отвори! Отвори! Не искам да отварям вече. Отвори. Миши канона тук. Не. Тук са канона и Sony. Барлайк епизод 15, мъдъвага. Този път ние сме на гости в студиото на Ink Zone 2.0, където Анди води ще си побъбрят с легендарния татуист слаж баскетболист Явката, докато той татуира свой клиент просто що не е това, може да си го позволим. Hey, sit back, relax and enjoy това подкаст. Яворе, колко време отнема да направиш един крак? Сега, от крак до крак, защото това не е крак, това е крачище. Това нещо. Яш, мама, яш. Тук ще искам жокер обаче. Помощ. Да, подскажи малко. Не, остай кога почнем? Колко си? 12, 11. Добре, 1, 2. Тук са 3. Да. Бе над 8. 10 няма, не? Има. И... Това по колко време е една кажи сесия? 8, бе, дори да са 10. Хората да не смислят, че един крачо тук 60 сесии. Да, но моя кръчол не е обикновен кръчол. Да, знаем, че си специален. Замаза. Я кажи сега, обясни горе-долу, нали, концепцията за този кръчол целия. Какво рисуваш примерно в момента, какво си рисувал преди? Одисвал съм му на къла на бата Андрей. Какво те поискал, той сме направили или не баш. И той не знае. Сега в момента се запълвам това, което ми е останало. Или поне се опитвам. Но при него беше малко по-различно, отколкото с повечето ми клиенти, защото е хубаво идеята да е казана за цял кръчол. Ако ще правим цял кръчол, да е наясно от първия ден до последния. С него е малко така по-екстремно. По единия ден решаваме едно, втората сесия друго. И общо взето се съобразявам всеки път с неговите изблици на идеи. И това е една идея по-трудно, но като цяло няма проблем. Ти кажеш запълваш. Обясни, понеже искаме тук да направим нещо като туториал. Все едно обясняваш на някакви много прости хора. Какво точно правиш в момента като техника, като... Като техника, буквално наистина запълва място, което всяка сесия той идва да правим големия проект, който е тук горе. И същевременно не пропуска възможността да ми каже, ма и тук долу да ме запълниш. Това го дразнил. Бяло му било, празно му било, иска да го завърши. Твоята идея е целият крак просто да е фул, нали, запълнен от Не искал да се вижда кожичка. Иска, вика, черно се. Черно ще. Не обича кожички. Но принципно, да, като са много парчета, пак се връщам на това, че не е цялостно, не сме тръгнали с цялостна идея за от 0 до 100. Да ме go with the flow е ситуацията. Да, и нормално е да излизат някакви празни места. Сега аз базикам сама и мене ма дразнят. И да, просто гледаме да ги позапълним. Яворе, твоите татуси, примерно, да кажем този ръкав, който е към камерата, той цялостна идея ли беше? Да, като гледам, да, също. Не. Защото изглежда много завършена картина такова. Добре, концепцията беше цялостна. В смисъл с Брус, с Бождар. Искахме, т.е. аз искам да ми направи комикси, той много предпочита и той да татуира такива неща. И за нас двамата е достатъчно това, да имаме концепцията от там нататък, вече кой герой ще, и аз, той най-вече, той има огромен опит и при него е достатъчно да си му кажа това искам, нали. Помагам с каквото мога с идеи с това и ти кога си направи на себе си първия татус и съответно после кога реши, че всъщност това може да ти стане и нещо като професия, то не е нещо като ами направил професия. Първият татус, който аз сам си направих на мене или който изобщо имаш по тялото? За разлика от много други истории, които почват с първият ми татус беше на 12-13, защото много хора почват така. 20 си направих първият татус. Това е преди 6-7 години. На гръбчето. Какво беше? Надпис. Исках надпис на гърба. Трамп стамп. Да. Only exit.
On И leg. с стрелкичка надолу. Не си, какво беше? Какво беше? Мисля, какъв надпис беше или... И свързано с баскетбол беше, понеже аз сега, бивш баскетболист може да се водя евентуално, Но предпочета и глад. Да, исках някак си да си го увековеча. Просто аз си обичам тая игра. Казах си, искам надпис, не бях сигурен точно какъв ще е. Много хора са така. Искам татус, искам мястото го знам, но не знам какво. Може би това е най-често срещано. И къде си го направи всъщност? Тук ли си го направи? Не, на гърба. А не. Ясно вече си го направил на гърба. Кое студио отиде да го направиш? Тук въобще не съществуваше тогава. То е ново това, така ли? Inkzone 2, защото е 2.0. Предполагам, че е по-старо. 2.0, сега на 2 марта прави една година. Окей. Inkzone 1.0, кога е родено? Inkzone 1.01 прави, той е на 3 години, почти 4 ще направи. Ти всъщност... С датата вече не мога Да, то рождения ден не е толкова важен. Що и аз имам рождение на 2, т.е. двойно парти ще. То ще е двойно парти, да, добре, това е важно. Добре сме го замислили. Ти как реши да се ориентираш действително към това, ти да правиш статуси? Смисъл, имал ли си първо, да кажем, някакво увлечение към изкуството като цяло, конкретно към тато изкуството, или беше някаква супер случайна история, така да ти е штукнало, нали? Да... Аз просто обичам да рисувам. Цял живот ми е било като хоби, като нещо е така да се запълвам време. Понеже други, признавам се, баскетбол си ми е било фокус през повечето от годините ми, като съм бил по-малък. И статусите, аз като се татуирах в началото, ми изглеждаше много сложно. И всеки, който ми го е предложил като идея, що не станеш татуист, що не почваш, не съм го приемал на сериозно. Буквално ми е било, не знам, предполагам на всеки се е случило да не му побира акъла в някакъв момент да пробва нещо. Дори и когато си го кефи. Но в един момент просто така се стекаха нещата, че реших да пробвам, запознах се с правилните хора в правилния момент и с желание, според мен, всеки може да направи каквото пожелае. А ти към този момент вече колко голяма част беше запълнил с татуировки? По мен ли? Да. Аз имах 2 татуса. На гърба и на ребрата. Много пресен си бил. Буквално видимо е така като с тениска. Да, нищо. Аз затова статуирах ръците да приличам малко на татуист. На татуист, да, защото ние сме свикнали реклама. Като хора, които нищо не разбират, всички татуисти, които сме виждали някога някъде, са просто абсолютно запълнени, нали, шарени по цялото тяло. Примерно от твоя първи татус, доволен ли си до момента? Да. Като изпълнение, като идея? Всичките си ги харесвам. Всичките си ги харесваш, да. Всички си имат чар, за мен татусите са нещо като случка, като спомен. И като визия, естествено. Сега ще излъжа, ако кажа, че нали, на първо място е само като спомен, като нещо сантиментално. Но за мен е грозен татуси. Сега има грозни, но по мене аз си харесвам всичко. Не е ли много голям комитмент да си направиш татус, защото трябва да живееш горе-долу цял живот с него в крайна сметка? Мисля, да, мога го преправиш, мога го блекауташ, мога го изтриеш, ама пак си е комитмент към нещо. И само по себе си е така, но затова има и хора, дето едни взимат решение лесно, другите наистина има някои хора, които са много по-педантични, ако мога така да го кажа. Просто много време им трябва да мислят. И това, което, нали, ако се говорим за консултация, за идея, някой е дошъл, часа му е след няколко месеца, има случаи, в които тая идея изветрява. Мисъл или се отказва, някой може да се откаже, което е разбираемо се, всеки си има право. Козметика е все пак. Например, аз ако имам мега тъпата идея, искам да си татуирам Ивелина на гърдите, защото съм срещнал Ивелина, били сме на една среща и после... И ти си бил... Не, Ивелина още не ми е пуснала, но аз се надявам отивам на втора среща и си викам: Яворе, тук искам да си я сложа, тук да си я помня винаги. Разубеждаваш ли такива хора с безумно тъпата идея? Зависи какво настроение съм. Сега кое ще я направя. Беше така, не разбирам. Ако сега ще я направя. Само в крайна сметка, нали, всичко е професионализъм, деца вика, и всеки си мисли за собствения хляб. В смисъл, аз ако тръгна да разубеждавам някакви хора, защото предполагам ти ще кажеш, разбира се, деца вика не ежедневно, ама често ти минават някакви, нали, клиенти, които не им се кефиш тотално на идеите, нали, ама деца вика, твоята работа е да ги изпълниш, а не да ги разубеждаваш. Каквото мога да правя, относно да помогна с избор с... Сега едните ме задават въпрос за мнение, други директно върху моето мнение, и там малко стоиш такъв и да. И то в един момент става, чакай, питаш ли ме или ми казваш всъщност какво да направя. И
Сега, ако наистина виждам, че идеята не е окей, защото не всеки клиент е длъжен да разбира в крайна сметка и от позициониране, и от размери, цветове, кое как ще изглежда. Моята задача е колкото мога да помогна, да изглежда окей. Има ли еротична татуировка? Смисъл, има ли такова понятие еротична татуировка, ако ти има в тата? Ето я. Това еротично ли се води? Това е бухал. Не е ли? Добре. Андрейката ще каже. Да, Андрей, това е еротично ли? Помогна ли ти тази татуировка да имаш повече пуси? Даже обратно. Той Явор е много доволен от това, да. Не, това не е вярно. Това няма никакъв фактор. Да, бе! Я кажи сега Не, контра. аз тъй съм чул клиенти, все пак всеки ден хора мора. Както си така по-нашарен, чувстваш ли се един вид малко по-забележим, примерно? Играли ли сте GTA San Andreas? Абсолютно Как си прекара негро? Човече, ти буталкаш ли се? Как? яко, да. Имаше критерии. Стамина, мъсъл, сексапил. Ходиш и статуираш героя с И ти се дига. сексапил, ако става, догоре. Да. Това е положението. Сега няма как. Хората са го казали, показали са го чрез играта. Имам въпрос. Ако ще решиш да тренираш, ще тренираш ли, Андрей? Личи си. Ако решиш да тренираш и кракът ти стане по-голям, имаш по-голям прасец и такова, няма ли се разтегне татуса така, че да се деформира? Как работи това? Трябва да стане да е такъв. Не, защото, брат, примерно погледни, аз с моята супер респектираща физика, нали? И те с хейт коментарите. Това да не го питат ги Даниел поздравявам. също, защото Даниел ме е питал 100 пъти ти нещо. Ами да, ето и примерно на мен ми е интересно, ние с него не сме си говорили такова. Аз си правя примерно Сара Кав, да кажем, така ми хрумва. Тръмна фитнес, обаче, нали, знаем историите с фитнеса, как това се превръща в абсолютно в начин на живот и ти... Кое е фитнеса? Да, нали... Интересно, да. Знаем ги те истории, нали, има ги. И добре, какво аз се съм ги случва, ако чул. на мен обиколката на бицепса ми се увеличи двукратно, примерно с моят татус? Не съм виждал такива екземпляри, честно да ти кажа. Просто наистина трябва да стане такова нещо. Тоест казваш, че трябва да е супер драстично, нали, за да има някаква така Ако голяма разлика. наистина има деформация, трябва да е нещо много сериозен зоб. Да. Жените, примерно като забременяват, някои се спират по тялото да се правят, но колкото да се разтегне, сега в крайна сметка в един момент пак ще се върне. Да, пак ще... В... Аз искам те питам, понеже предполагам, даже съм сигурен, че ти си го чувал и го знаеш, че преди едни 30-40 години тато изкуството не се е приемало изобщо като изкуство. И нали, татуировките са били най-често по хора, които са били в затвора, по моряци и така нататък. Как са се променили нещата? Ти как го виждаш в момента, предполагам, като човек от бранша, нали, ще кажеш, че за тебе това е изкуство? И мислиш ли все пак, че има и неща стари от тогавашната, нали, примерно някой моряк с русал, където си е татуирал на ръката, които все пак изглеждат добре? Какво ще ни обясниш, нали, цялостно за бранша, тато бранша, хронологично така? Че има чар много сериозен в олдскул татуировките. Точно за този период, който са правени, има и много артисти, които работят в този стил. Тоест, буквално old school се казва и се води татуировки, които са били модерни точно през това време. Но тогава са правили, защото е нямало какво друго да се прави, а сега се правят точно с предпочитане, да са точно такива. И тия предразсъдъци, които са били по това време, много хора по-възрастни живеят с тая мисъл. Тоест вижда, че татуиране веднага казват, там тя, той не става. Затворници, там казармата едно време, само тогава са били. Сега нормално е, въртят се годините, един ден ще се пребори на цяло това нещо. Защото, както и вие знаете, нищо общо няма татуировките сега са едно време. Буквално има толкова много... Вече и технологията позволява буквално наистина всичко, каквото пожелаеш, може да се татуира. Да не говорим с тия AI ефектите, дето правят всякакви дизайни. Сега аз не ги ползвам, но много хора буквално пишат там в чат GPT-то дизайн, излизам цял тяло татуирано, айде бой. Директно, да. Да? Просто е така отма. Има много голямо разнообразие. Татуирал ли си така хора с, деца казва, с тези най-консервативните професии? Да кажем адвокати, лекари. Да. Татуирал си? Да, сега не по лицето. Разбира се, да. Но принципно хора, които се знаят
на живота и професията и нямат задръжки от тая гледна точка, принципно нищо не ги спира. Но има и хора, които пак хващат се за тия предразсъдъци от работа и от хорско мнение и това много често ги спира. И аз ги разбирам. Нали? Това не би трябвало да спориш срещу такова мнение, защото все пак това е нещо, което човека ще го носи. Не е дреха да я свали и да я фърли, да излезе от мода. И аз просто се съобразявам. Нали? Един човек трябва да е сигурен. Иска си го и си го татуира. Ако ще се колебае, две мнения, да не се чувства окей, просто няма смисъл. Ти какво мислиш така за хората, които са изцяло? В смисъл, те, които не просто имат татуси по главата, ами цялата им видима част от главата е запълнена с татуси, включително и по очните ябълки. Абе, да кажем фирето, в смисъл да даде още ябълки, но да кажем фирето. Не чак толкова хардкор пример, да, ама... Той не мисля, че е прекалено. Това с очите при него го няма, доколкото знам. Да, няма. По лицето имаше ли? Има. Има е тук над веждата, имаше тук някакъв кръст май. И на тила има Юлий Цезар татуиран, да. Смели решения, човека си е решил, не му пука и си действа. А за тези хора, защото сме виждали такива, особено сега много гръмнаха напоследък, някакви хора, които буквално са запълнени от до. В смисъл, това ти казвам, очните ябълки тук по лицето няма празно место, в смисъл всичко е... За тебе това... Прекалено е. Като всяко нещо, някои хора прекаляват. Да. Излиза се извън границите. Излиза се. За някои хора това е чар. Но няма смисъл. Аз много път съм чувал, че без един татус можеш, обаче с един не можеш. Да, краста е. Някои хора, докато се правят първия татус, вече мислят втория. По време на... нормално е. Виждаш някакви хора с татуировки на улицата, почва да ги джъджваш, в смисъл как е направена татуировката, техниката. В смисъл, имаш ли го професионалното изкривяване, в което много се заглеждаш в татусите на другите? Чак много не, но сега по морето си спомням особено миналото лято, като видя нещо по-такова масивно, някой гръб е така. Ще да видим какво става там. Ама рядко виждам нещо да ми хареса. Рядко виждаш нещо да ти хареса, да? Да. Тоест стандарта, летвата е поставена високо. Сега наистина, ако видя нещо готино, веднага ще си кажа, брат, това е много яко. Дизайните, които сам правиш, откъде черпиш вдъхновение? Дали от други артисти, дали от някакъв друг тип такова визуално изкуство? От всякъде. И от музика, и от филми, и от комикси, и от артисти. Буквално от всякъде може да вземеш вдъхновение. Стига да го търсиш, стига да имаш желание. Пак винаги опира до желанието. Сега аз наистина, така като ме питаш, буквално... Да, то не е конкретно. Да, кажеш, примерно... От интересите ми си го взимам, винаги мога да взема от някъде. И затова си правя моите неща, защото гледам да максимално да мога да положа на хората, да са доволни, защото не е хубаво да татуираш много стилове, които... Хубаво е да се специализираш в едно сега, в крайна сметка. Кое обичаш най-много да рисуваш? Мисля, какъв стил или какво нещо? Лика на Васил Левски, например, и косите на Дякона. Да, това е на първо място. Да, но не, наистина, какво обичаш най-много да рисуваш? Мисля, което е най-приятно, като някой ти каже и си викаш yes. Комикси, обожавам комикси, цветно, такива по-илюстративни неща. Обичам... Там ще вкарате малко цвята, там на белечкото. Как се върже? То ще се чуе. Го тук приготвено. Той цвета повече ли боли, като сложиш цвета ли? Някои по-светли тонове искат малко повече набиване в кожата. Това е доста голям палец, да. Нямаше ами в изрешението. Кой те научи да татуираш, бе? Никой. Аз? Сам. Самок. Ето техниката... Как започна смисъл с някакви приятели, просто искаш ти направя безплатно тату села в моето мазе? С приятели си. Да, буквално горе-долу така стоят нещата. Приятели върху себе си и тя техниката с опита, с практиката, тя няма къде да иде. А добре, в началото не е ли някакво супер голямо напрежение? Какво ще направиш, защото все пак, нали, както казахме 15 пъти, това са неща, които ти остават за винаги. Не си изхвърляш много възможности. Правиш малки неща на познати, които са наясно с това, че ти сега почваш и на задължително на невидни места. Така по крака. Аз съм статуирал сами крака и тук и по глизаните. Неща, които няма да съжалявам дори да са грозни. Просто пак се опира до хората. Реално мисля, че ще е много интересно да разкажеш за някакъв момент, в който си бил искрено притеснен да правиш някакъв татус. Тоест,
дали ще е бил на видимо място, дали просто е бил страшно труден за изпълнение, дали е бил върху така някой човек, който си мислил, че е дали то по-капризен или... Ако ти излиза някоя такава история веднага в главата, предполагам, че имаш. Относно напрежението, то се появява по конвенции, като сме били, също има напрежение до някаква степен, защото имаш все пак някакъв час там, който трябва да... Някакво време, за което трябва да направиш някакъв тату, зависимо от категорията, в която участваш. Иначе си има педантични клиенти, които ги боли, повече мърдат. Тогава става по-трудно за работа. Времето се скъсява. Не са много фактори. Иначе вече ако ме питаш директно за тату, с който аз да не изпитвам несигурност, аз няма да го почна. Тоест, нали, аз не си надценявам възможностите. Сега не трябва да се бърка това с да експериментираш и такива неща, но хубаво е човек да знае какво прави. За такива неща трябва да се знае какво се прави. А ти като кажеш тату конвенции, какво ще рече това? Защото пак ти кам, ние сме абсолютни невежи в това. Като бирфест, само че за тату си. Пиете мастило, меки, това е. Не, че и там няма бира, де. Да. Яко. Тук в България има ли такива конвенции в България? Или? Има, да. Аз за България говоря, аз само в България съм ходил сега. Добре, и какво представлява? Смисъл там е примерно нещо като състезание или какво? Да, има с категории, буквално пълно е с татуисти. Ден на отворените врати. Всеки е добре дошъл там да си разглежда. Татуисти, аз там съм запознал с доста хора. И там идват хора да се татуират? Да се запознаеш, да се рекламираш работа. Просто доста само позитивни неща. Да си разшириш нетворкинга, защото това пак, то тату бизнеса, нали, то пак си е занаят, който предполагам предимно функционира на принципа на контактите, смисъл, нали. Аз сега ще направя една точка, ще кажа, много съм доволен, че Явор ми направи толкова готина точка и ще кажа на някой друг, елай ти да си направиш една запетайка и той веднага ще се пусне. Да, хората са ходеща реклама все пак, като излязат от тук. Да. Ти рекламираш? И той ходи само с дълги панталони, според мен. В смисъл личи, той само с дълги панталони ходи и лятото. Добре, татуисткото комюнити welcoming ли е за... Да, много. Много е welcoming. За newcomers. Или не? За newcomers. Да. Така. Общността на татуистите дали е добре настроена към новаци. Примерно, ти като си почвал, ти като си бил на първата си конвенция, да кажем, дали усети така някакво пренебрежение или по-скоро хората бяха така с отворени прегръдките приеха? Отворени обятия, пардон. Не, аз съм си... Не само на първото, аз на всичките конвенции, пък и на работа. Аз съм се фокусиран в работата. Много не обръщам на внимание на това дали някой те подценя, пренебрегва или такива неща. Мисъл, навсякъде има и хейтъри, и фенове, те я знам. Нормално е. Хубаво е да си гледаш твоите хора, да не се затваряш само в тях. Винаги е хубаво да идват и нови, но тая негативна енергия от към някакви хейтъри или някой нещо да не те приема, сега аз страничам от това нещо или поне се опитвам. Но да, като си в началото нормално е хора, като нямаш какво да покажеш, да нямат много очаквания, но трябва да се дава шанс на хората, защото не се знае къде, какво може да изкочи. Предполагам, че сега не сме пренаситени от тату студия в София. Напротив, сме. Сме? Викаш под пъти над пътя ето. Не, то супер е въпросът. Той повече ще става, най-вероятно. С всяка година татуировките стават все идеята ми е, работата увеличава ли се или просто предлагането се увеличава повече? За всички има работа. И винаги ще има за всички. Това е хубаво да се знае. Между другото, на мен първите ми спомени от такива тату студия са като бях малък, имаше на Графа едно, което честно казано, мене може би сега ще ме е страх да вляза там. Брат, той като затвор отвън. Те са едни решетки, той е някакъв надпис. И татуиста, нали, от тези, които са татуирани от до, смисъл, лицето му е запълнено. И брат, аз много ясно помня как съм на 8-9 години, минавам оттам. И просто... Брат, просто мене ме е страх, разбираш, и то е първо, че е страшно негостоприемно самата локация, нали? Той е в един безистен навътре. Второ, че пича, който е ходещата реклама на собствения си бизнес, изглежда като Турбалан, де ти го рекламират по бабите, като ти разказват истории, що си лош, нали? И
И сега реално си правя съпоставка, че ни е тук в Inkzone, където нали, има някакви готини плакати, светло е, което е много важно за мен да е светло местото, в което си. Не, смисъл интериора е светъл, не ме разбирай погрешно, да. Тоест, нали... Само плочките трябва да сменим. Само плочките трябва да смените, защото са като в болница ли? В Кенев бих казал, но... Те в Кенев са същите плочки. И до там ще стигне. Да, иди до туалетната, същите са. Аз бях вече. Забелязал си? Да. Но да, реално тук е така доста приветливо на чисто подсъзнателно ниво. Защото човек като види някаква тъмница и вътре си се едно като наказан, сядаш на кушетката да ти причиняват лоши неща. Да, се едно чучо доктор на преглед е такова и айде сега да видиме тази татуировчица. Малко да разчупим ледовете. Аз съм спокоен. Толкова студени капки пот му избиват от болка в момента и затова се прави на спокоен пред камерата. Като по-малки сме гледали в 9gag и Reddit, някакъв си татуирал, нали, бяха по едно време много модерни иероглифите преди, примерно. И сега са. И сега са модерни. Правят си хората. Има ли мода в татуировката? Да, има ли някакво течение конкретно, смисъл, примерно в момента, какво се предпочита като... Всичко. Просто... Но надписите и малките неща са на първо място. То като цяло май това винаги е било... Да. Но и тия олдскулите, ред си говорим преди малко, пак са на... Чара им е това, че са стари. Мен също много макефът, аз обожавам олдскулчета. Това е като питам браснара ни Ванката. Ванка, кои прически са на моето им каже, брат? Мулет. Така, брат. Мохал. Всичко, в смисъл, няма абсолютно никакво значение. Просто да има. Едва ли има някой, дето още ходи с 90 с катинарчето и само баките да е тук? Едва. Аз познавам такива хора, което не знам дали говорим много. Аз ако имах тъмна брада, ще я го направя. Ако имаш тъмна брада? Да. Ама няма. Аз реално, примерно, пък съм много голям фен на мустаците, ама... Нямаш. Бог дал, Бог взел, да, нямам. Да си пуснеш само мустач ли? Да, само мустак. И аз бих. Ама аз нямам. И ти би само мустак, то... Шо не? Супер много би ме изкефила. Ти и колко мислиш да запълваш така, примерно тук врата, мислиш да го пипаш като тато си? За сега нямам такива намерения. Да, но ако ме щупне, това майка ми не трябва да го гледа, със сигурност. Няма да статуирам врата, няма. Абсурд, врат не, лицето... Известен, напуснете. Не. Манигицията си. Ти предполагам вече доста бързо взимаш решения за себе си, какво да си татуираш, смисъл. Да, ама малко се пренасища човек, като... Нали, аз на често се татуирам, но за момента малко почивка бих си дал. Все пак ръкави, това. За сега добре се чувствам. Ако щукне нещо... Майка ти как реагира на ръкавите ти? Много са кефи. Верно! Лъжиш ли в момента? Лъжиш ме, гледаш ме лъжиш. Как ме лъжи? Защото се разсмя Андрей за дете. Като всяка майка, такава вика, нали се разбрахме, че почне аз татуираш и аз такъв... Аз никой не съм се разбирал, ама... Аз съм така, че имам тато си преди това, в смисъл. Да, ама не се виждаха сега ръкавите, са малко по-видни. А ти като си направи първият татус, каза ли, че си направил татус или просто го остави? Казах, да. Каза? Да не кажа, че направя разрешение, съм искал. Не е хубаво да се знае сега. Затова в момента не се татуирам там, аз са други Андрей, защото иначе мама ще ме бие, като се прибера вкъщи, да. Майките не обичат татус. Реално твоите роднини така от по-предишните поколения, как приемат това, което ти правиш като професия? Не, че ти се татуираш, нали? Това е едно на ръка, но това, че ти се занимаваш с това. Че ти си татуист. Защото, нали, сега каквото да си говориме, ти спомена, че си учил икономика, даже си завършил икономика. Защото пушихме отвън. Да. Завършил си икономика. Издаде ма! И в един момент си казал ми, да, супер, имам си диплома за висше образование, обаче аз ще рисувам тела. Как го приеха това хората около тебе, така по-възрастните? Нормално е всеки да се каже what the fuck, нали? Ама нямаше много сапорт, ако направо да се го кажа. Ама нормално е, в смисъл би ги разбрал. Той аз не съм го чувствал толкова сигурен, като съм започнал. Това е нормално. Страха да почнеш нещо винаги го има. Но в един момент аз бих, нали, някой ден, ако съм родител, като или ако се тая, въпрос е, че ако някой иска да прави нещо, не трябва да го спираш.
Защото като му се получи, той като е щастлив, сега какво лошо има в това? Напротив, да даже какво лошо има в това, звучи като оправдание. А то не трябва да е те. Това между другото беше много инстаграмабъл цитат. Това за Рилче. Да. Сега нали няма да съм с субтитрите сега е такъв черно-бял екран. Спокойно ще имаш. И тъжната музика ще го имаш. А защо икономика? В смисъл, това правиш ли те щастлив икономиката? Явно не, в крайна сметка, ама защо? Не, много хубаво ми беше. Мамо беше супер решение. Много беше хубаво. Що? Не съжалявам. Мисъл, естествено. Не, ти си минал през това си е твое нещо. Играх баскетбол, сега кеф ми беше. Студентски град, приятно беше, хубаво беше. 4 години, нали те? Вие се познавате от колко време също? Ние се познаваме от малки. Играхме баскетбол. И той се мрънкаше, че не му подавах. Защо не ми подаваш? Добър ли беше на баскетбол или само го кажеш за клаута в момента? Аз не, Андрей беше. Ти затова си станал татуиста той. А той... Компромисният вариант. Това е секторът. Какво правиш? Всеки втори. Всеки втори. Значи едните или са татуисти, другите са IT. Това е. Ей, браснари има много. Да. Аз идвам, искам си направя татус, да ти ще ме консултираш първо. Да видиш дали съм дали имам някаква идея. Или ще имам да имам някаква идея какво да се случи. И, например, ако ти кажеш, ще ми нарисуваш ли какво си, ти си сега правим го или го рисуваме или как се случват тия неща? Ще отговоря максимално подробно на всичките въпроси. Ще видим дали може да се работим. Дали ще устройва тебе, мене и така нататък. Ясно. И после вече насрочваме час, който е за самата татуировка. Да, вече колко време ще отнеме, там детайл, концепция и така нататък, място, размери. Ясно. Всички тези неща са важни, затова са консултациите, да се видим да работим, да се разберем дали може да работим. Защото аз нямам нищо против някой да е за консултация, да поговорим, аз да си кажа моя начин на работа, моите условия, така нататък. Без значение, че вече аз ако ти кажа, например, не съм окей, ти да кажеш ми окей, значи няма го правим. Ако искаш да прибери помисли или при друг човек, принципно всеки си има право на избор, няма проблем. Това е много. Никой не се срами, Не е някакво... Или при мен, или при никой, не трябва да е на всяка цена. Козметика не сме доктори, трябва да се знаете нещо. Хубаво е да се знае. За кеф е цялото нещо. Да, и трябва да ти е готино. Затова е атмосферата, викате студио, интериор, и се стараем да се говорим с хората, да е приятно. Окей, добър си, примерно татуист си, някаква услуга отиваш някъде, знаеш, че ще я получиш, чувстваш се окей, но пък ако не си прекарал. И следваш си бахти дървото, което просто гледа в иглата и нищо не прави. Има и такива дни, сега аз мога да кажа, че не съм дърво и аз. 100% човек. Има и такива дни, старая се. Днеска не съм, брат, един път седмицата може да се случи сега. Сега колегите ми, ако гледат, ще кажат, бахти излага. Лъжите се къса, спри. Да. Тъй, че режете. Да, нищо няма режем. Ма то ти не си ли шефа тук, в смисъл те твоите... Това не беше ли твоето Inkzone? Да. Значи ти си owner, founder, co-founder. Вие колко души сте всъщност в цялата схема? Ние сме голям екип от 10 човека. Така, и колко от вас са собственици на мястото, на местата? Има значение толкова това нещо, аз си Брус. Не може да се разделим мисля, че сте двама души. Да. Чисто документално, което в крайна сметка по-важно е да се развиваме и да фокуса да е в това да... това е. На това държим най-много. Това там на ръката ти, тази сферица е свързана с... Тази? С Inkzone. Може и тая да е. Да. Може и тия да са. И още много, ама сега неудобна работа. Светкавичките просто си ма кефят как изразителни са. Кефни, някак символ е там още една при господин ултра мега свръхдиректор. Свръхдиректор, да. И са някак си символ, не че е само при нас, много хора си ги правят. Да, ама тук много присъстват в интериора. В смисъл в надписа 2-3 по тебе яко, сигурно има и на още други места, понеже виждам, че си яко фен на Металика, там също това е много застъпено. Да, и с самото лого. И на килърите, така. Да. Друго, което според мен е много важно да кажеш, не че тук ще правим JobsBG. Направете. Интервю за работа. Обаче пак покрай, защото както ще стане дума и после, като татуираш, ние сме много невежи в това. Ние нямаме татуировки, за първи път влизаме в тато студио и аз се опитвам си правя аналоги, понеже казахме, че си приличат по нещо вашите занятия с тея на бръсна. Познаваме и с които сме правили съдържание също. Те там казват, че ако немат нов човек, те всеки го могат да научат да постригва. Това не е,
Да, под това въпрос. Вида техника. Важното е човека, нали, да се впише в колектива, да е такъв, който да привлича, задържа клиенти, такъв, който просто да е в флоу на цялото място. Тук ми е въпросът, вие ако търсите нов татуист. Първо, сега ясно, че е важно да се вписва, нали, в колектива и да е добър с клиента и така нататък, но има ли значение за теб дали е с предишен опит или е някакъв тотален новобранец, който деца казва, ти ще го научи или някой от твоите колеги? Аз няма да го науча, няма да му фла на ръката или пък който иде. Всички сме се научили с желание. На първо място е желание. И това, което казваш ти с да се впише, то си естествен процес. Да. Хората, не знаят, те просто се усещат. Не? Затова са интервютата, затова са консултациите и всичките неща. Както и с клиентите малко или много. Тоест, виждаме се, говорим, обсъждаме някакви неща, тогава сработваме и трябва да има желание. Просто като имаш желание, то се личи, ти няма нужда да говориш, няма нужда да казваш, аз имам желание, аз ще направя това, аз така. Да, то се вижда, то се усеща. И дали ще има опит или не, всички, не всички, почти всички тук, като сме започнали, сме нямали опит. Аз съм имал много малък опит, но той е бил такъв любителски. Направил съм някакво татуса, но рисуването, мога да рисувам, но другото вече на татуирането е техника, както и при постригването. Постригвал си, рисувал си, свирил си на китара, ама вече там техниката, стила, всичко вече идва с опита, с желанието. И буквално, ако има желание, все пак е някакъв талант, възможности, можеш да го развиеш. Но таланта сам по себе си нищо не значи, ако не го развиваш. Ако само лежиш на това, аз имам талант или пак възможност. Не става. За мен също, ако мога да кажа, за мен е много важно си постоянен, защото ти Постоянство, мога да научиш всеки, обаче той, ако е сериозен в това, точно ако има мотивация, останалото ще се научи. Смисъл, той просто трябва да идва и да е тук и да е в мястото, което, нали, се случват нещата. Защото има много хора, които аз ще дойда. Например, при Ванката, както беше, не знам дали мога да говоря така, няма да говоря за това, но добре, както, нали, се случва някои места, човека Хикс, например, идва, има някакво желание, обаче после или спира се появява, или не е постоянен. Пак пира до желание. Да, точно. Всичко е до мотивацията за мен. Човек тогава сам трябва да се го осъзнае. Аз също съм занимавал с други неща, не само икономика и такива неща. Рисувал съм, питал съм и 2D и 3D. Като не го усещам, няма смисъл да го изнасилваш. Аз преди не съм можел да направя така съпоставка, но примерно с татуирането, като съм го усетил, като съм развил, като знам, че искам да го правя, мога да направя съпоставката с това, че искам да го правя с желание, а не просто защото трябва. Като си бил от двете страни, малко по-различно мога да направиш. Имаш двете гледни точки. Да, за това говорим. Ако си провалил на 5 места, ще кажеш, то не става. И се мога да обвиняваш другите. Да. Има много такива хора, но... А ти цял живот ли си представяш да татуираш? Да татуирам. Това малко като те питат с приятелката ти, цял живот ли мислите там на 15 сте? Примерно от сега да се вика от камбанарията ти в момента, можеш да кажеш, че може да си представиш след 20 години вече така на средна възраст, деца вика, още да си тук или... Познавам такива хора, възхищавам се, че след 20-30 години опит татуиране си още работят с желание. Черпя от тях и опита и страстта, с която го правят, нали, дето викаш след толкова години, защото нормално е креативност и желание някак да ти се поизхабят или на периоди, нали, да спалдва и такива неща, но сега с този акъл, с този опит казвам, естествено, че ще ти кажа, брат, ще го правя винаги, докато не мога вече. Не естествено, защото ето пак, ще дам пример, Иван казва, аз не си представям цял живот да постригвам. Ама в един момент, като не можеш ли пак и аз, ако вече не мога, смисъл, има да чукна на дърво, има заболявания, не дай се Боже ли пак причини, поради които да спреш или да намалиш работата. Но там нататък за това са студия, за това са, нали, вече то си е бизнес. В крайна сметка, нали, трябва да едем, трябва да се развиваме, парите за мен не са приоритетно, са следствие за цялата работа. Не може без тях, те трябва да идват, за да може това нещо да върви. Тук нещо много ценно беше това место правила. Така е. Не трябва да е приоритет. Ако ти е за пари, то пак и да кажеш, нали, много хора могат да кажат, не ми е за пари, не ми е, то с работа с... Не е нужда да се правим, че имаме великата ценностна система, в която аз правя всичко с идеалната цел. В смисъл, няма нищо лошо в това. Аз имам едно такова, като го видиш човек да говори аз, нали, малко така. Нали, ред флаг. Ти го усещаш, човек, ти веднага го ред флагаш. Ти се усещаш, че той първо, че не е искрен, второ, че говори булшит, смисъл. Нали, то се показва, затова се... Ако цитираме там още едно нещо, вече не се стана като ние там с субтитрите. Нали, дела трябват. Не думи. Брат, то затова е, нали, клиширано и цитатите и такива неща, защото са верни.
Да, това сме си го говорили с други хора, че клишетата са клишета. Защото са верни, да. Но е тъпо, когато хората се фащат за клишета, като се оправдават. Или като няма какво да кажат. Вена за някои клише, ама то не може черното бяло и някакви такива. Това беше явката в почивния си ден на масата. Почивен ден. Да. В почивен ден, да. Не, няма почивен ден, защото не работим. Да. Естествено, че съм подкастър и да изкарвам пари от това. Супер. Но Яворе Пич. Ева, момчета. Това е MVP-то на татосите и на баскетбола в някакви. Трябваше му особено от Тиксо да не е на татос. Да. И ще се видим пак сигурно, никой не знае, да. Добре дошли сте? Да. Много яко беше, момчета, ева. Ще цитирам тебе. Какво беше? Няма голям... Не съществува голям тато, съществува слаб характер. Край на цитата.